Здравейте в Блок 7, аз съм UPG и това е 6 епизод на Как се прави. И в този епизод ще ви покажа основни неща за снимане на клипове, като тези, които сега правя. С Camtasia Studio 6 съм в момента аз и този клип го снимам с тази програма. От тук, като натиснете, ще ви излезе един прозорец, в който можете да снимате. Сега ще ви покажа. Не знам дали ще излезе, защото аз снимам в момента. Не, няма да излезе, но ще ви излезе прозорец, натискате старт. И така, от тук добавяте клипове. Ако искате, от тази програма може да свързвате клипове, може да режете клипове, може да слагате музика, да сменяте музиката, много неща може да правите. Сега ще ви покажа. Например, така, на този клип, който така, слагате го. Най-добре пишете, да напишете тези размери, 800x600. И ето аудиото му. Това е аудиото. Може от тук да го смалите колкото искате, разбира се. Да не се чува. Ето вижте, сега няма да се чува. Не, още се чува. Тихо му се чува. Не, сега. Ето сега не се чува. Така. След това слагате някоя песен. Така. Например тази. Слагате долу на аудио 2. И виждате, сега може да намалите не е леко, не е толкова силно и я пускате. Виждате как сте заместили и виждате как сте заместили аудиото. Така, това е едно от нещата, което може да правите. Другото нещо е, може да слагате калоти, т.е. нещо, ето вижте, може да слагате ваши калоти, ето като това лого. Ето виж как се слага на клипа. Или може да сложите текст, какъвто искате, да му изберете шрифт, големина, шрифт, цвят и така нататък. Може много неща да правите. А как се рендва? Е, сега ще ви покажа защо се натискам. Натискате на видеоаз. Цъкате на където искате. Аз цъкам на HD винаги, за по-добро качество. Напред, тук пишете клипа, тук има разни настройки, името на клипа, как искате да се казва. И го пускате да се рендва и започва. Но аз няма да го пусна, защото не ми трябва този клип. Когато рендвате клип, не правете нищо друго, защото може да го спрете или да ви засече компютър, ако не е толкова бърз. И така, от тук с тази програма Fraps снимате игри. Ето тук цъкате Movies, избирате си кое копче да активирате програмата. Аз съм Save 9. Тук избирате разни това от тук снимки, от тук за папасато. Тук вижте коя версия е моята. Ако искате тази, изтеглете. И двете програми може да изтеглите от Zamunda. Така, повече няма какво да ви показвам. Това е. Този клип ви показах началните неща. Какво, като започнете началните уроци за снимане на клипове. Дано да ви е харесал клипа. Ще продължавам с поредицата Как се прави и довиждане.